Недостатъчно финансиране, недостатъчен персонал, лоши условия на работа. Това е описанието на атмосферата в голяма част от общинските болници у нас. Общинското здравеопазване често е обект на критика. Според Института за пазарна икономика, въпреки честите спекулации за огромните загуби на тези болници, едва една четвърт от тях всъщност са на загуба за периода 2020-2021 година. Какво стои зад тази информация? Какви са проблемите на болниците всъщност? Ще разберем от първо лице. Ще се осъществи ли идеята част от тях да са приоритетни? За това ще говорим днес. Дискусия за здраве започва. Аз съм Неда Василева. Приоритетни болници да бъдат финансирани допълнително от Националната здравноосигурителна каса при изпълнение на конкретно заложени критерии. Ще отговарят ли на тях и част от общинските болници? Това е тема в последните седмици, около която доста се шуми. Ще говорим за това в следващите минути. И още, ще има ли справедливо увеличение на заплатите на медиците? Колко болници са в риск от закриване или сливане? Ще разговарям с председателя на Сдружението на общинските болници у нас, доктор Неделчо Тотев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Тук е и бизнес дамата Таня Скринска. Поканихме я заради изключително адекватните и точни коментари по част от проблемите, които споменах преди малко. Ще ми е приятно да говорим с вас. Здравейте и добре дошли в студиото. Здравейте. Сега започвам с извинения към дамата, с доктор Тотев, като представител на съсловната организация. Доктор Тотев, всичко, с което започнах, са едни много наболели казуси. Дали от частен характер, дали неща, за които говорим наистина в последните доста години, но когато става за дума за общински лечебни заведения, да започнем от там, наистина ли е недостатъчно персонала, почти навсякъде, и недостатъчно ли са финансирани болниците? Вие във вашия анонс казахте неща, които може би цитирате ваши колеги журналисти. Напоследък... Разбира се, да, това и общественото мнение. Да, защото правя една оговорка такава, че бяхме лично много засегнати и обидени от едно предаване, където казаха, че условията са отвратителни в общински болници, просто всички се поставят под един знаменател. И тази оговорка само я правя преди да започнем същинския разговор, за да кажа следното. Значи общинските болници с средствата, с които разполагаме и с помощта на общините, полагаме неимоверни усилия да представяме, да издигнем здравеопазването на едно прилично ниво за условията на България. И във връзка с това, което пък е тема на днешната среща, да, наистина, много са проблемите. Те не са от сега, те не са от тази година, те са затлачени във времето и се дължат на една политика сбъркана, извинявайте за израза, в сферата на здравеопазването. Политика, връщам се назад, може би правителства повече от 15-20 даже, които неглижираха проблема и се стигна до там, че кадровата криза е всъщност в момента тотална. Тя засяга нас, засяга областните, засяга университетските. Просто в България сме изправени пред прага на разрухата в здравеопазването. Да ни кажа, че вече сме в разрухата е в ход. Наистина, кадрите са крайно недостатъчни. Ресурса, с който разполагаме заради малката бройка, заради неголемия и недостатъчния персонал, съответно, ние разчитаме на прихода, който реализираме от каса. И при тези условия нямаш достатъчно персонал, не можеш да предложиш атрактивна услуга на определено ниво, което всъщност не говоря и за него може би ще стане тема доколко е изкуствено и завишено, ние съответно не успяваме да реализираме достатъчно приходи, за да отговорим адекватно на очакванията на персонала по отношение на финансиране, на заплати, трудови разходи, да го кажа. Според последния рамков договор, който сега усилено се коментира, ще могат ли да бъдат увеличени и с колко заплатите не само на лекарите, а като цяло на всички медицински служители, да, в болниците? За всички. Значи, какво да ви кажа, рамковият договор нищо не променя. Цените на клиничните пътеки са същи. Тоест, ресурса, който очакваме да получим при едно добро стечение на обстоятелства, би следвало да бъде същия. И тогава, когато разполагаш със същия ресурс, как да очакваш ти да вдигнеш заплатите? В рамковият договор има поместена една методика, която очакваме две години. Методика, чрез която всички, целият персонал на общинското здравеопазване очаква стигане на уния прословути прагови, които преди две години почти бяха така изречени смело и безотговорно в медийното пространство, че ще вдигнат заплатите според едно браншово измислено споразумение, защото, пак казвам, то не е подписано. Аз многократно съм го казвал, не е подписано от легитимните хора. И там изведнъж се скочи двукратно. Основните заплати на бакалаврите по здравни грижи в
цялата система почти, изключвам някои частни болници, беше 850 лева. Изведнъж се стигнах 1550. Това е лъвски скок. Този беше главоломен за нас. Но това не се е случило до момента. Изобщо такова увеличение няма. Това бяха голи обещания. Лекарите трябваше да скочат от 1100 на 2100. Как да го постигнем със същия ресурс? Питахме многократно. Кажете, беше казано, ще ви се дофинансира, ще ви се отпуснат допълнително средства. Ей, Бога, до ден днешни те не са отпуснати. С тази методика, която е различна от онази, която цитирахте за приоритетните, бяха предвидени едни средства за нас, общинските болници. Как ще се разпределят? Колко ще получи всяка една болница е още сферата на догадките, но трябва да влезе от септември сега. Сега трябва да се случи. Трябва за септември това да допълнител, ни приведат тези допълнително тези средства. Сега те не са кой знае колко. Даже имаше един такъв груб пропуск, недоглеждани, умишлено или неумишлено вече хората да кажат, но в рамковия договор беше заложена една сума 2 милиона лева. За 3 месеца, за всички общински болници, за целия персонал. Доплащане, което всъщност с което да достигнем тия средства, които ни достигат. Близо половината. Вие смятали ли сте 2 милиона лева за всички общински болници? По колко би влязло средно в болница, например? Има една приказка народна, аз зато я цитирам, си позволявам в ефир, на 100 вълка една коза кълка. Това е нещо, което даже и тя няма да е коза, ми ще е пилишка, може би, с тези 2 милиона. Това, като го видяхме публикувано в Държавен вестник, нас ни накара да търсим среща с хората, които обещаваха, в лицето и на професор Ангелов. Сега в лицето му вече и на председател на комисия по здравеопазване. Чест му прави, че човека веднага отреагира, приеда на среща и още същия ден се оказа, че милионите не са били 2, ами са били 6. Но просто по трасето някъде са изчезнали. Имаш един стар болест. 4 милиона просто са погубили. Грешно протоколирани, допусната грешка и като питахме, добре, това са 4 милиона, това не са 5 лева. Търсете кой го е направил, защото ние иначе, ако не бяхме тръгнали, ще да се остане 2 милиона. И сега са вече 6 милиона, които пак са недостатъчни, защото недостиг е огромен. И ще се постараем и каквото пристигне, до стотинка да бъде разпределено на медицинския персонал. Дебело само единствено тези 6 милиона трябва да бъдат разпределени за заплати. За 3-то месеца. Това са септември, октомври и ноември. Но за заплати. За на заплати, всички. Да. За така, заплати добре. На медицинския персонал. Добре, госпожа Скринска, вашата гледна точка. Преди време вие изразихте мнение в социалните мрежи, в коментар относно опасенията за закриване на Ловешката болница. Направихме уточнението, че тя е областна, не общинска, но и уточнението в предварителния ни разговор, че проблемите са идентични. Какво виждате вие като пациент, като потребител на тези услуги, като бизнес дама, като жена, която има мнение по толкова важни обществени въпроси? Ами ако започнем от критериите, които в момента виждам за дофинансиране и така наречените приоритетни болници, аз си направих труда предвид предаването да се запозная по-детайлно с тях. Категорично аз смятам, че нито една общинска болница нямаш да може да отговори на тези критерии. Категорично. Значи, един от основните критерии, по които даже няма нужда да коментираме, даже може би другите, това е, че те трябва да са второ и трето ниво на компетентност, нещо, което нито една общинска болница няма. Значи, трето ниво на компетентност имат само университетските болници, дори аз не съм сигурна, че всичките те извършват дейностите, които трябва да извършват. Тоест, това и тези условия са изключително голям проблем, според мен, защото ще лишат редица хора от възможността за достъп до качествено здравеопазване. Въобще до здравеопазване, не до качествено. Въобще не говориме за това, че закривайки общински болници, всички можем да се сетим какво ще се случи, ще се случи в един момент. Когато няма болници и училище, на практика ние в един момент ще закриеме и населеното място. Сега по отношение на тези и критерии, които се включват, това да има специалисти, аз не знам колко хора знаят, аз съм крайно възмутена от поведението на държавата, както нали, си говорихме до момента, това е една политика, която държавата абсолютно тенденциозно, според мен, сериозно ви го казвам, аз имам чувство, че е абсолютно тенденциозно към закриване на българското здравеопазване. За мен не е нормално да няма... наливат се едни пари, те със сигурност не са достатъчни. Ако сравним с Холандия, където средствата за здравеопазване са около 70 милиарда, в момента тук са... Сравняваме с Холандия, защото горе-долу е идентична на България. Тук са в момента 3 милиарда и 100 милиона са средствата за здравеопазване.
едни клинични пътеки, които са недофинансирани. Да, винаги се дават по телевизиите примери с определени специалности, които наистина те са добре заплатени, каквато е кардиологията. Но ако сравним с една нефрология, където ако клиничната пътека е 1200 лева и престоя на един човек е по 50 лева на ден, сами можем да сметнем 5 дни, 10 дни по 50 лева, 500 лева и антибиотиците, къде отива труда на хората, които работят там. Тоест, ние имаме една абдикация, според мен, на държавата от това, че има изключително сериозни проблеми. Не се обръща внимание на това, че има липса на кадри. Ние изпускаме всички млади хора. Направи се една грешка, според мен, преди 10 години, когато започнаха да дават една така по-бърз достъп. Едва ли не дадаха възможност на всеки един да специализира. И лично аз като гражданин виждам, че ние произвеждаме ни кадри с лекота, специалисти, които в момента, в който вземат специалност, те заминават в чужбина.